пак. Продължаваме с Postgre-то. Така, както споменах преди малко, аз съм твърде разочарован от MySQL като потребител и като администратор и от много години ползвам една по-добра база данни, казва се PostgreSQL. Странното нещо е, че в момента света на базата данни е много-много малък, до толкова, че Oracle е собственик на фирмата, която се занимава с PostgreSQL, собственик на MySQL и собственик на Oracle SQL. И така че трите големи са собственост на Oracle. Имаме един MS SQL и още няколко малки SQL имплементации, които почти никой не ползва. Съответно, да, много ни е малък света и ако трябва да избираме от open source нещата, аз лично избирам PostgreSQL, защото първо, самия PostgreSQL е тръгнал от Барклей. В Барклей хората са прочели стандарта така както трябва, не като MySQL и съответно тия преди тях. Просто са направили база данни, която е 100% стандартна и компатибъл с всеки един SQL стандарт, който е излязал. От самото стартиране на PostgreSQL единственото изискване е било да бъдат стандартни. Съответно, какво се получава? MySQL, но като се е развивал, той не е имал много опции, тъй като не е поддържал стандарта. На практика можем да кажем, аз няма да поддържам това, няма да поддържам това, е това ще се го направя как ми е кеф, не е така както пише по стандарт. И всичко е работило и в миналото MySQL работеше много по-бързо, отколкото PostgreSQL. Да говорим от 10 до 20 пъти по-бързо от PostgreSQL. Само че сега, особено с последните версии, всичко след 5.1, MySQL е в пъти пък по-бавен от PostgreSQL, защото хората в тия години, които MySQL се опитваха да догонват с функционалност, PostgreSQL пък направиха нещо много просто. Те имаха всичките функционалности и решиха да фокусират повече вниманието си върху перформанс. Съответно, те направиха перформанса им да работи, да е в пъти по-голям, да изкарват по-голям перформанс от всякакви неща, докато нямаха нужда да развиват почти никакви функционалности. И архитектурата е много важна. MySQL ви позволява всяка една таблица да има различен във всяка една таблица да имате различен брой колони, това е ясно и PostgreSQL се поддържа. Обаче, веднъж след като направите таблицата, можете да вземете което и да е поле, която и да е колона от MySQL и тая колона, примерно ако е била от тип varchar, да го смените типа на datetime. После да го смените от datetime да стане integer, примерно. И после от integer да го направите обратно varchar. И това може да го направите без да рекреатвате цялата таблица. Трябва да отидете просто да промените таблицата, да направите alter върху таблицата и това нещо ще ви даде възможност, това ще ви промени цялата колона. Стига колоната или да е празна, или знаците, които са вътре в нея, да могат да бъдат конвъртнати по стандартен начин до съответния тип нов, който сте избрали. Обаче в PostgreSQL не е така. Причината. Ако имаме, значи видяхте трите файла, които са за MySAM, нека разгледаме MySAM, че е по-лесно. Какво се случва, когато вие отърнете една колона, промените типа записи, първо от integer го сменете на varchar. Това означава, че вече varchar ви заема малко повече място и ако го приемем просто е така в широчина, по средата варчара трябва да избута малко надясно или наляво, там зависи къде и как ви се пада полето, да измести малко другите данни, за да могат да се съберат там примерно 60 чарактера. Само че 60 чарактера като място е много по-малко от интиджер. Съответно, като го смените това нещо на интиджер, остава празна дупка в тази таблица. И трябва да минете да пускате какво беше Optimize Tables, мисля, че беше на MySQL и то да отиде да прочете целия файл и да изяде това празно място. Другият тъп проблем е, че когато вече имате голяма таблица, представете си 1 гигабайт или повече таблица с информация в MySQL и като отървате тая колона, на практика е възможно да няма място там, където се опитвате да променяте
колоната, примерно от Integer на VarChar, да няма място за тези данни. И това, което ще се случи, е, че тези данни просто ще се долепят най-вдясно и накрая на, на този файл. Пък става по-сложно за query планера, който трябва да вземе информацията примерно от първата и от третата колона, и третата колона е тая, дето вие сте променили току-що, и той трябва да има предвид, че той не трябва да чете от трета колона, ми трябва да чете накрая на файла, където се намират данните за трета колона. Което веднага трябва да ви навежда на мисълта, че това работи доста бавно. И това създава проблеми за перформанса на MySQL. PostgreSQL, в сметка на това се казва. Ако вие искате да променяте типа на едно поле, то вие може да променяте типа на това поле само до друг тип, който е от същия сайз. И е от същия тип. Не само от същия сайз, а от същия тип. Тоест, един integer може да го промените обратно на, да го сложите на small int, не, един big int може да го сложите на integer или на small int, но не можете, примерно, един small int, който сте направили първоначално, да го направите big integer. Причината е как е организирана, как са организирани файловете. И ако искате да направите подобно нещо, това, което ви предлага Postgre е да изтриете цялата тая колона и да я добавите наново най-открая, при което вече таблицата ви просто има колоната най-открая, не е по средата, съответно най-открая вече има място за съответния тип. Другото е, тази процедура за изтриване на колоната и добавяне най-открая се използва и когато искате да смените колоната да бъде вече съвсем друг тип. Тоест от integer да направите текст. Друго интересно нещо е, че в PostgreSQL имате varchar, но varchar на практика е поле текст, което има просто лимит от няколко символа. Тоест перформанса на това поле е по-малък, отколкото ако го сложите просто текст. Т.е. без ограничение на чарактерите, които слагате. Така че има бенефит в архитектурата на Postgre от гледна точка на Speed, но пък има проблеми от гледна точка на прототайпинг. Т.е. когато създавате софтуер за пръв път, знаете, че много често това поленце ми харесва да е тук, това поленце трябва да е там, а това не исках да бъде да е там, искам да е integer, това искам да е диквоз, не променяте прекалено много неща. Това е и причината MySQL да е толкова по-напред като популярност, отколкото PostgreSQL. Не перформанс, не по-добра архитектура, не повече функционалности, а просто е много по-удобен за програмиста да си щупи базата по всякакъв странен начин. Така, архитектурата на Postgre е по същия начин направена като на MySQL. Имате библиотека, която имплементира протокола, имате клиент, който е в пъти по-добър от това на MySQL. Там, като натиснете Ctrl-C, не излизате от терминалчето и ще ви покажа другите блогинки. DB Server имате имплементиран, но DB Server не е мултитредът, а е Fort Demon, т.е. стартира повече процеси. И нека да се стартираме Postgre, което Postgre не е тук, а е в Fedora-та. Така, Fedora, стартира Postgre. Така, пускаме си. Вече съм отпуснал, не? Да, пуснал съм, перфектно. Така. Съответно, мен ме интересуваше тук. Ето ми го Postgre-то. Ето вижте, че той има стартирани други процеси. И сега, тук забележете, че има доста процеси и всеки си казва какво прави. Преди малко за MySQL обсъждахме защо преди известно време не се флъшва информацията директно от MySQL таблицата, от MySQL таблиците в схемата, защото ви обясних, че не е много добър с тайминга, не така. В PostgreSQL имате отделни демони, които се грижат за подобна информация, се апдейтва, т.е. това се апдейтва мигновено, защото имате отделен демон, който следи тази информация и като се промени тази информация, апдейтва веднага съответната част. PostgreSQL като цяло е asset compliant от самото начало, когато е мислен, т.е. всичко поддържа транзакции и в MySQL
имате само с UDB, в PostgreSQL всяко едно query, което изпълнявате, се изпълнява в транзакция, искате или не. Тоест, ако не искате, вече изрично може да кажете, че не искате съответното query да се изпълнява в транзакция. Така, освен това, имате отделен процес, който се занимава с писане в логовете. Имате процес, който чете тия логове, примерно ги анализира допълнително, за да може да ви направи по-добър query планър. И освен това, нещо, което е Stats Collector, което аз много го уважавам. Значи, за индексите преди малко ви споменах, че кардиналитето е така нещо странно, дето ви дава някой отгоре, става на въпрос за даден индекс. PostgreSQL знае с точност кой индекс, колко се използва от query-тата. Можете да видите, направите 10 индекса, да си направите различни индекси и да видите кой индекс ще се е използвал най-много от съответната таблица. Съответно, кои индекси използват и кои нямат смисъл, и по този начин доста лесно да се научите как трябва да си пишете индексите, да ги правите тия индекси. Имате статистика за таблиците, колко query-та са направени към тях. Тия query-та, колко данни са взели или апдейтнали по тия таблици. Цялата тази информация Stats Collector ви я събира постоянно и много готино, защото базирана информация вече може да си тунинговате базата данни по такива невероятни начини, ето просто няма, сигурно месец няма да ни стигне, за да обясня функционалности, които може да постигнем с PostgreSQL. Така, да се върнем все пак тук на архитектурата. Имате Query Optimizer, също като MySQL, имате Query Planner, също като MySQL. Само, че Query Planner и Storage Engine са в едно. Имате един единствен Storage Engine за PostgreSQL, той се грижи за всичко. И имате на практика само едно място, където пишете в PostgreSQL, като не имате екстенднато е там в не знам коя версия, мисля, че 6 нещо, което добавиха да имате table space-ове, т.е. да имате и други директории, в които може да ви се намира вашите данни. Интересното на PostgreSQL е архитектурата. Като ви обяснявах за MySQL, ви казах, че имате една единствена база данни. В PostgreSQL имате база данни per user, т.е. един юзър, когато се конектва към една база данни и после във всяка една може да се селектва таблици от всяка една схема. И ето и тук имаме една база данни админ. В тази база данни имаме и тия схеми, схема abuse, схема там не знам си какво, схема servers, и аз мога да направя query, което може да селектне таблица от time servers и от тази схема таблица mail, което не е никакъв проблем и аз ще оставам в една и съща база данни. Така, с малко ще ви обясня security модела на PostgreSQL, който също го прави малко така отвратителен, но доста функционален. Така, не е чак MySQL, но така, друго по DB архитектурата няма. Ай, сега да разгледаме директориите и такива неща. Значи влизаме var lib pgsql принцип. PGSQL. И това тук на повечето дистрибуции ви се намира една директорика data. И в тази директорика влизате. Така, в тази директория ви се намира конфигурационния файл на PostgreSQL, PostgreSQL.conf. И имате един друг много важен конфигурационен файл, който се казва pghba.conf. PostgreSQL host based authentication. Така, освен тия конфигурационни файлове, имате и няколко директорики, имате base, имате global, имате client log и това са ви директориките. В base и global ви се намира на практика информацията самите данни. Не се опитвайте да бавате по тия директорики, не правете нищо, което е свързано с тия файлчета на ръка. Тия директорики един вид просто може да си ги избиете от главата. Това са ви директориите, където са ви данните. Не барайте там. Така, нека да разгледаме вече security модела на PostgreSQL. Security модела е разцепен на две части. Първото нещо е клиентската библиотека, дали може да се авторизира към сървъра, общо дали може да се върже. Клиентската библиотека, тук не говорим към сървъра за базата данни, а към сървъра изобщо дали може да се върже. Това става в pghba.conf. pghba.conf има няколко колонки, като в първата вие казвате дали това е local, дали това е
хост, т.е. IPv4, IPv6 или тук просто хост нейм, към коя база има достъп съответния юзър, кой е юзъра, от какъв адрес и какъв метод на авторизация се използва и допълнителни опции. И тук надолу, и трябва имаме примери, ето ви пример. Local означава Unix Domain Socket, connection през Unix Domain Socket. Всичките хост нещичко си означават TCP Socket. Local, казваме за всички бази, нямаме юзъра и тук е така, опа, имаме юзър Postgres, тук защо е така, на този ред малко е разместен. Хоп. Така. Така. Сега, това, което се чете тук на Unix Domain Socket, всички бази, User Postgres, може да се конектва към тях, когато провайдне парола. Следващото нещо е Local, към всички бази, всички юзери могат да се конектват, ако са peer. Кво беше сега peer? Това тук не съм го виждал скоро. Оп. Трябва да го имаме. Това не е за репликацията. Защото съм копирал от един сервер, дето има репликация. Това не е за репликацията, т.е. ако са, могат да се вързват за репликация. Така, следващото нещо ни е Host-Based Authentication към всички бази, всички юзери от това IP могат да се логват, когато провайднат парола с MD5 алгоритъм. Това е същото нещо обаче за IPv6 и това тук не би следвало да го има и трябва да го махна, защото е бахте глупалото нещо. Това е да провайднем, че ние сме този юзер, за който се представяме локали. Можем да се вързвам, ако сме наистина local user от тая машина. Тук обаче не можем да се вързваме към базата данни, просто може да се вързваме към сървъра. Нищо повече. Базата данни с мънчко. И host-based authentication допълнително може да добавяте за всеки юзър по-отделно, различни типове. Тук имате отгоре. Може да бъде тръст. Тръст означава, че няма клиент, директно ще вярваме, примерно от това IP, като имаме PostgreSQL Connection, ще знаем, че можем да му вярваме и това е. Другото е, можем да кажем, да реджектвам винаги connection-ите. Тоест, можете тук да си описвате за различните IP-та или IP мрежи, да ги блокнете. MD5 означава да използва паролата, да използва MD5 хешинг алгоритъм. Password означава да използвате MD4, мисля, че беше хешинг алгоритъм. GSM от Global Security, другото го забравих последното, API. SSPI е подобно на Kerberos, IDENT. Сега, IDENT през мрежа, на Unix Domain Socket, айде горе-долу има смисъл. Обаче през мрежа означава, че Postgre-то прави обратно един request към finger demon-а на съответната машина, дали юзера, който с който се опитвате да се вържете, например юзера е Postgres, опитвате от другата страна сте този юзер. И обаче от другата страна, този finger demon, вие може да го твиквате, да ви казва винаги какво се казвате. Така че това за TCP/IP е много глупаво нещо. Peer, както ви казах, е само за репликация се използва. Го само в 9.1 и нагоре, доколкото знам, даже не съм сигурен в 9.1 дали го има, защото за това за репликацията апгрейднахме до 9.2, така че не съм 100% апгрейднах. PAMA е Portable Authentication Model, LDAP авторизация, Radius авторизация и авторизация с SSL сертификат. Така. Clear text. Само я праща в clear text, т.е. не е хешинг алгоритъм за това нещо. Никой не съм го ползвал, за това не съм се заглеждал. Така. Нека Postgres. Така. PostgreSQL.conf. Това е конфигурацията на PostgreSQL.
преди да продължа тук с тази конфигурация на PostgreSQL, тук ще ви покажа не това, това ще тракни roles. Така е, да кажем, обчвам. Така. Веднъж след като сте се авторизирали към database сервера, дали може да се вързвате, т.е. след като сте се авторизирали с юзера и паролата, която сте провайднали, вие се вързвате към database сервера, но това по никакъв начин не означава, че имате право да се вързвате към някоя база, което е малко странно. И тук, когато добавяте нов потребител по принцип, тук някъде няма ли, create role, така. Когато добавяте нов потребител, вие изписвате неговия юзър, след това някаква парола там пишете, и след това забележете, че може да направите този юзър като супер юзър, което означава той да може да креатва други потребители. И другото да може да създава база данни. И третото може да създава нови допълнителни потребители. Обаче тук е така, има едно много важно. Логин. Защото вие този юзър може да го направите, ето е така, по този начин, и този юзър, ние ако сме въвели правилна парола и от двете страни, той ще може да се авторизира с библиотеката, обаче на практика ще стигне до там и в момента, в който се опита да се вържи към някой от базата данни, т.е. представете си в MySQL use database, PostgreSQL веднага ще го дропи, защото нямате can login. Така, всеки един юзър има максимум simultaneous, които се поддържат и тук ги дефинирате, като в PostgreSQL имате групи, така както имате в Unix. Тук му казвам, че ще бъде и кои други юзери искате да имате техните привилегии. Като е тук това CreateDB, с мъничко ще го видите, то е много интересно. Сега, до тук крейтваме юзера тук, т.е. тук му въвеждаме юзернейм парола, обаче, ако дори да сме го въвели там, ако го нямаме в PGHB конфа, локали, не сме му дали по някакъв начин да се вързва, т.е. в PGHB конфа, ето е тук, ако за локал нямаме и този ред, който този ред би следвал да ми бъде OOMD5, е тук е така. Ако нямаме, на практика той няма да може да се вързва през Unix Domain Socket. В случая имам само и този, което ще му казва, че той може да се вързва по хост, т.е. на сокета ми, който на Postgre се намира на 5432 под, едно обратно, много приятен под. И ако се опитаме Unix Domain Socket, то винаги ще ни реже, въпреки че имаме създаден юзър с валидена парола. Така, продължаваме нататък. Security model е много странен тук, защото към базата данни трябва да дадете към тази база данни, само че нека да не е тази база данни, ето е тази база данни. Към тази база данни вие трябва да дадете на всеки привилегии да я ползва. Тоест, вие създавате един потребител, после този потребител трябва да го добавите в тази база данни, да може да създава таблици, да създава темпорари таблици, да може да се вързва към съответната база. Тоест, аз на хаклон трябва да му кажа, като го създавам, че трябва той да бъде с can login привилегия на самия юзър. След това на Hackman, ако искам в MMTest той да може да се вържи към MMTest базата данни, трябва да отида на тази база данни и да го добавя с Connect Privileges. Съответно, ако искам да му дам привилегии за креатване на таблици и креатване на темпорари таблици, трябва и тези две да ги кликна. Което става вече, забележете ни, създавам юзера, после отивам на базата, добавям го там. Обаче не приключвам с това. За схемата трябва да отида и на съответната схема да му кажа Хакмане, ти имаш право в съответната схема да се вързваш към нея, да създаваш темпорари таблици, да създаваш таблици. И след това в съответната... Грешка. Ето тук е схемата. Така. И тук трябва да му грантна привилегии на Хакманчо. И да му кажа, че той може да създава таблици, може да използва това. Има all privileges за това нещо. И може би ще му дам и грант. И така.
при което вече Хакман може да е тази схема и може да създава таблица в нея. Това не е всичко. Ако в съответната база данни имам таблици, той не има правото да ползва тези таблици, тъй като има право да създава таблици в тази схема. Не, напротив, ние тук и така трябва да изберем тази таблица и да отидем на Privileges и да дадем привилегии да ползва тази таблица. Съответно, намираме го отново и тук може да му кажем Select, Insert, Update, така или All и хоп, изведнъж вече Hackman може да използва тази таблица. Обаче, индексите на MySQL бяха в едно отделен файлче, не така. Индексите на Postgres не са в отделен файл. Индексите са направо на отделно място. Освен, че са разделени, те се намират и на... тука не индекси. Грешка, индексите са на отделно място, те са там, обаче тук секвенсите, айде с мънчко ще ги обясня, да кажем. С кое имате допълнително секвенси, вюта, функции, които са за всяко едно нещо, трябва да отидете да добавите съответния потребител. И не, това е досадно. Това е нещо, заради което повечето девелопери бягат от PostgreSQL. Защото по принцип хората, които са писали PostgreSQL, са си казали, ние ще мислим първоначално, как искаме да се структурираме данни, съответно ще направим тази база данни, ще добавим абсолютно всички потребители към тази база данни и когато създаваме таблиците, за всяка една таблица ще дадем достъп до за всеки един. При MySQL не е така. При MySQL ние казваме, ще му дадем звезда тук и на другия ще му дадем само тия две колони и всичко ще работи. И двата модела имат своите предимства и недостатъци. И аз съм имал проблеми много с Postgre, от гледна точка на това да цъкаш много привилегии, но съм имал същите проблеми и с MySQL, така че не мога да ви кажа кое е по-доброто. Лично мен много ме кефи разделението на това, че TCP connection-ите, Unix connection-ите, които се случват с началото, имаме отделно нещо, което прави филтъра за това и след това имаме филтър, който ни казва може ли се вързваме към базите данни и след това след базата данни вече имаме за всяка една таблица отделни филтри. Докато това нещо е на едно място в MySQL и се изпълнява per query, а тук вие, когато се логнете, на вас ви се дават едни привилегии и просто тези привилегии се проверяват с всяка една таблица, когато я използвате тая таблица. Има ли начин да се автоматизира по някакъв начин това? Ами, използвайте някакви тулове. PGAdmin 3, PGAdmin, има и може да се напишете някакви скрипчета допълнително за това нещо. Не е сложно. По принцип, това, което повечето хора правят е, когато създават, аз това ще ви го покажа след малко, когато се създава една база. Тази база първоначално ще се ползва от един единствен потребител, докато разработвате това нещо, то тогава най-добре създайте базата, направо, преди да създадете базата, създайте юзера, след което създайте базата, тази база ще бъде създадена с този юзер да има право да я чете, да пише и така нататък. Схемите ще имате една схема, която by default се създава на всяка база, която се казва public. И в тази схема този потребител ще има право да пише, да създава таблици и бази и изведнъж вече всичко ще е свършено за вас, вие ще почнете с този потребител да си правите каквото ви трябва и вече само ще добавяте за новите потребители. Което обаче важи и когато ресторвате, създайте юзера с който ще ресторвате, създайте базата данни овната от този юзер и след това насипете целият дъмп в тази база. Защото ако дъмпа ви не включва привилегиите, стане голяма драма. Искам фактически въпрос. Имаме си един юзър, който има право за конекция към базата данни. И той си се конектва и си работи. Там администратора по някакви причини реши в този момент да му вземе привилегията. Това означава ли, че сървъра на базата данни ще го изхвърли в момента, когато му се вземе привилегията и ще чака той да се... Въпросът е, connectнат юзър към нашата база данни. В момента има привилегии към дадена база данни, вързва се, прави някакви query-та и в момента прави някакво query към нашата база данни и решава админа, че както това прави query, трябва му дропнем всички привилегии. Не всички, само за connect привилегии. Само за connect? Да. За connect няма по никакъв начин да се отрази, докато той не се реконектне. Обаче, ако му дропнем всички привилегии, това също няма да му се отрази, тъй като той ще вече конектнат
и ще се отрази само на последващи query-та, които той прави към базата, тогава тия query-та ще му връщат, че няма privileges, но той няма да бъде дропнат. Не, има отделен начин да го дропнеш този потребител, като един от вариантите, ако искате, може да убиете и процеса на базата данни, с който този потребител работи. Не е правилно. Това е най-лошия вариант, който може да измислите, но и това съм го виждал, на практика ми се е налагал да го правя. Ми, по принцип, ако е по TCP IP, ще го файлоуна веднага. А ако е по UX Domain Socket, най-вероятно ще му кюна процеса на клиента, след като съм сменил привилегиите. Имам пред клиентския му процес, защото той, що е на UX Domain Socket, клиента, процеса му работи на тая същата машина, съответно аз го виждам. Няма как да не го видя. А другото, което е, мога да разбера и кой му е точно пида на отсрещния процес. Да, базата не пипаме. Така. Добре, има няколко неща, които искам да ви обясня, преди да минем към мейнтенанса на PostgreSQL. Първото нещо е, в MySQL може да имате един единствен auto-increment индекс и той в принцип трябва да ви е primary индекса. Не знам дали това вече стана задължително правило в MySQL, знам, че преди беше препоръчително. В PostgreSQL обаче може да направите auto-increment value, която и да е колона във вашата таблица, която е от тип, който може да се инкрементва. Интересното нещо е, че тук аз казах тип, който може да се инкрементва. Защото първо, вие в PostgreSQL може да си правите къстъм типове, т.е. вие да си създадете тип данни, не? Както е типа integer, вие може да създадете integer, който приема само четни числа. Може да направите такъв тип. С auto-инкремента в Postgre може да си изберете колкото си искате полета. Ако искате, може да направите всяко едно поле от таблицата да е auto-инкремент. И може всяко едно поле, което е auto-инкремент, да поема различен тип стойности. Сега тук е така, имате един sequence. Един sequence, така се наричат auto-increment value-тата в PostgreSQL. И sequence-ът има owner, има схема, в която се намира, може да му сложите коментар, за да лично за мен е задължително да се слагат коментари на неща, които работят live. И това е development база. Тия неща тук не са важни, но на една live база е хубаво секвенсите ви, всичките ви таблици и бази да имат коментар кое за какво се ползва. След това на този секвенс може да му кажете с каква стойност почва. Когато стигне коя стойност, той трябва да се изчисти и да започне от нулата отново. С колко трябва да се инкрементва, каква да му е максималната стойност по принцип, коя да му е минималната стойност, когато се рестартира и каква му е текущата стойност. Може ли да се завърта или не? Това нещо го правите за абсолютно всеки един sequence и на практика вие казвате в PostgreSQL auto-инкремента се казва като вие сложите value next 2-та и този sequence. Така, освен това, функциите, тук няма функции. Функциите в PostgreSQL са много тарикатски поради простата причина, че когато създавате една функция, тук забележете имате SQL PL, имате C функция, имате интерна функция и зависимост от това какъв програмен език сте си сложили, инсталирали на SQL, можете да пишете на съответния програмен език функцията. Примерно, PostgreSQL има стандартни езици PLSQL, PGPLSQL, PostgreSQL PLSQL е този език. Имаме освен това поддръжка за Perl, за PHP, за TCL, за Ruby, за C функции и това са тия като стандартните, които идват с PostgreSQL, които може да си компилирате. Компилирате PostgreSQL. Стандартните в пакета, които идват на повечето дистрибуции, това са ви си функциите и имате отделни пакети, с които може да си доставите обикновено TCL, Lua, Ruby и Perl.
Какво е готиното? Вие ако пишете на един език, който разбирате, примерно на PHP, искате да се напишете функция, която да се изпълнява в PostgreSQL, няма нужда да правите PHP скрипт, който, през който да филтрирате SQL, с който ще го пращате на PostgreSQL. Вие на практика може да направите целия си PHP код вътре в PostgreSQL, той да се изпълнява всичко, което вие искате, и на практика вие вместо да правите insert с много неща, условности и така нататък, и за да направите този insert, примерно да правите 2-3 селекта преди това, вие може да правите само един селект, в който давате параметри. Селекта е тая ваша PHP функция, дето сте сложили в Postgre-то, и на тая функция подавате параметрите, базирано на параметрите, функцията ви прави двата селекта и прави insert-а, който ви трябва. Което е много по-яко, отколкото да правите това цялото нещо вътре в application-а. Тук някои application дизайнери, архитекти биха казали, че това е много лошо и така нататък. Много зависи от типа application, ще кажа аз. Не е само едното или само другото. Тоест не е истината всичко да ви е в PostgreSQL и на практика да имате само едно индекс PHP, дето прави два селекта и цялото Postgre ви бил два страници, XML, глупости, JSON и така нататък и ви вади информацията. Не, това също не е реално работещо, но и не е работещо само всичките ви query-та да се билдват, като правите 15 query-та към Postgre-то и накрая правите един insert към него. И това също е много тъпа архитектура. Така че според мен нещо по средата е най-добрата архитектура и Postgre-то ви го дава това нещо като възможност. В MySQL можете да пишете единствено SQL функции, ако желаете. И там процедура и функция, просто едното беше тригер, другото беше функция, с която може да работите. Тук, когато създавате функциите, вие си казвате какви ще ви бъдат стойностите, след това казвате дали това ще се изпълнява като тригер или не. И можете, много интересното е, че вие можете да направите индекс върху резултата от функция, която вие сте направили. Или индекс върху резултата от вградена функция. Като една такава функция, примерно, може да ви бъде DateTrunk, която отрязва част от DateTime полето и т.е. то е TimeStamp поле в PostgreSQL. От TimeStamp полето ви дава само някаква определена част, която вие сте си казали. Вие може да направите индекс върху резултата от тая функция и по него Postgre-то ви винаги да прави бързи query-та. Което няма как да го направите с MySQL, просто не го поддържа, не работи по този начин. Другото интересно нещо, може да си имплементирате собствен индекс алгоритъм и да го добавите вътре в PostgreSQL. Пак, никакъв шанс да го направите това по лесен начин вътре в MySQL. Това е екстензибилити на самия PostgreSQL. Vue-та. Значи, Vue-та имаме от няколко версии в MySQL. Обаче Vue-тата в PostgreSQL са много тарикатски. Защото на практика те представляват query, което вие повтаряте по принцип, и когато го пейснете там, то изглежда 100% като таблица. Може да джойнвате Vue-та, може да джойнвате multiple Vue-та, т.е. три Vue-та, да ги джойните и отгоре върху тях да сложите едно Vue на практика и така да имате едно Vue, което сочи към други Vue-та, които всяко едно от тях сочи към 3, 4, 5. Но много готино е това нещо с Vue-тата, защото Vue-тата също са и оптимизирани от query optimizer-а, така че всеки път, когато ги викате, query optimizer има вече готов optimization план за изпълнение на тия query-та. Така, друго странно нещо е, че вие може да поддържате други тайпове, като разбирате, примерно PostgreSQL поддържа XML и JSON формати. Т.е. вие вътре в едно текстово поле, да кажем, сте си направили. В това текстово поле може да кажете, че имате XML и PostgreSQL има вътре функции за сърчване на Node в XML. Или сърчване на аргумент в JSON. И да правите select where Node еди кой си от XML го има в тази колона. И разни такива магии, дето вече няма как да ги направите изобщо с MySQL. Прави магии това нещо за вас огромно. Така, сега, нека да преминем нататък. PostgreSQL Conf ще ви обясня само малко неща, защото много сме назад с времето.
PostgreSQL Conf. Не, няма да отворя тоя, защото тук имам един друг. Project Linux Additional Lecture. PostgreSQL Conf. Така, тук съм си го извадил просто без коментарите. Основното нещо е listen address. Listen address тук може да му кажете или всички, или точно IP адрес. С запетайка може да слагате повече IP адреси, а иначе може да му кажете и да не лисънва на... Ако това го коментирате, на практика той няма да лисънва на TCP socket. Така, Max Connections, това винаги реклама рестарт, защото на практика за всеки един connection simultaneous то трябва да се предвиди буфери допълнително. Дали искате да имате SSL, на SSL ако и сайфари, MySQL също никога не ми се налага да го пускам като SSL, защото в повечето случаи, дори когато се използва ремонтли, ремонтли се използва през VPN, който поддържа добра сигурност, а не самия. Лично аз ви препоръчвам да не се занимавате да ползвате SSL върху базите си данни, а да си пускате хубави тунели под този канал, за да че всичко е наред. По този начин имате едно единствено нещо, което трябва да поддържате за SSL и то е тунела ви, а не ако имате 2-3-5 дейтабейс сървъри, самите дейтабейс сървъри. Пък и тунела по-лесно се рестартира, отколкото дейтабейс сървъра, гарантирам ви, за по-натварени системи. Така, shared buffers. Това е много важно. Когато имате повече бази и много повече connection-и, всеки един connection на вас ви представлява един отделен е такъв Postgres процес, което, за да може да си говорят процесите и да могат да апдейтват достатъчно много информация, тази информация трябва да се държи в шерната памет между тези процеси. И това тук ви казва колко шернати буфера и колко шерната памет ще се използва. Temporary буфери за всеки един чат, колко temporary се използва. Worker памет, това е за обработката на данните, колко памет да се заделя предварително. Maintenance work. Maintenance work е нещо много интересно и следващите неща, вакуума, преди да ги обясня, ще ви обясня какво е auto vacuum. PostgreSQL е, че една таблица с времето се променя. И освен, че се променя, той много добре знае къде са останали дупки. Представете си една таблица от 100 реда. Ние сме за което между 20 и 50 ред сме изтрили тези 30 реда. Това, което се получава, е една дупка от 30 реда, което означава, че ни е дупка и на диска, в който са записани данните за тази таблица, имаме дупка от 30 реда, която е просто празно място, което ние трябва, story change-на трябва да скипне, за да си него, за да отиде до следващия ред. Auto-vacuum-а знае за тия промени, знае къде са се случили тия промени и отива в файла, така че да го събере и данните в файла представляват от 1 до 20 ред и след това започват от 50 ред и нататък, разбирате ли? Което е много готино в една цяло, това се случва автоматично и вие да не правите нищо по въпроса. Освен това, AutoVacuum-а се грижи да апдейтва вашите индекси. Тоест индекса, той по принцип, когато изтривате и добавяте нови неща, нали, принципно се апдейтва, обаче е възможно той да не е достатъчно апдейтнат и съответно информацията, която имате в него, да е малко по-стара от реалната информация, която имате на таблицата. Причини доста, може така да са написани query-тата. И AutoVacuum-а се грижи индексите ви да бъдат релевант с имате, като ги прави, пренарежда всеки индекс на къде ходи по диска. Също, освен да и като информация в индекс, пренарежда и към поинтерите, към къде се сочи този индекс. Съответно, вместо той да е сочил на един адрес и на файла на този адрес, да че сме го преместили по-нагоре, AutoVacuum, освен че апдейтват на дейтата, апдейтва и индекса веднага за такава операция, което ги прави индексите бързи, естествено.
Там нататък, принципно, той може да провери колко често вие аксесвате информация от дадена таблица и да подреди тази информация най-отгоре в файла, не най-отдолу. Така че веднага винаги да хитвате тази информация. Базирано на статистиките, които са статс колектора, Outwacom може да направи тия магии. И Outwacom направи още доста други магии, но ще се ограничим в това нещо. Outwacom в момент обаче може и да товари. И е тук с ето е тия настройки по принцип. Вие му казвате колко да първо, колко да се бави между пускане на всеки един Outwacom процес. Второ, тук зависимост от тези три стойности, Outwacom решава дали в момента трябва да се пусне за съответната таблица или не. И след това казвате една тежест за времето, което ще работи съответния Outwacom, му давате стойност, така че съответното време да се умножава по тази стойност и да вдига бройката кредити, т.е. скоро, за да знае Outwacom дали искате наистина да се пусне или не. Така, бъгалайта няма го обяснявам. Low level. Значи, репликацията на PostgreSQL по принцип работи с write-ahead логове, тип binary логовете на MySQL. Там се записва всичко, преди това бъде изпълнено локално в базата, по същия начин като в binary MySQL. Тук обаче имате няколко варианта на лога, като в този случай аз съм сложил hot standby, защото това се е използвало за репликация. Очевидно, това е време да ви покажа репликациите на двете неща, но приемете, че това се използва там. Checkpoint, архив, тия неща са за репликацията. Така. Тук с тези неща вие може да конфигурирате Postgres да работи по какъв начин точно ще работи, като го включвате и изключвате вътрешни на функционалности на самия SQL Engine, т.е. на SQL Optimizer и на планера, какви неща могат да използват. И тук вие може да кажете, че примерно не искате Postgres никога да изпълнява SORT операции. Не кажем, че SORT операциите ще ги изпълнявате някъде другаде, Postgres му забранявате това и той не може да го изпълнява. Принципно Postgres има изключително много конфигурация. Аз съм си избрал да ви покажа само тази. Ако имате някакви въпроси по това, което видяхте, ще се радвам да ви отговоря. За други неща може да питате във форума или на имейл. Така. Конфигурацията на Postgres и вече поддръжка на PostgreSQL. Планата, с която се връзваме към Postgres, SQL, само дете тя сме в Fedora-та и с тире главно му казвам, че искам да съм с user Postgres. By default PostgreSQL командата взима user, с който съм логнат в момента и с него се опитва да се логне към базата данни. Това работи, тъй като там на практика повечето пъти не, административният юзър, админа е root. Докато административният юзър е Postgres и на практика вие ако не сте логнете с юзър Postgres, не се опитвате се логнете с Postgres и затова има проблем. Другото, което е в MySQL, към ICNF-а можете да кажете кой юзър да бъде. Обаче, тъй като Postgres е малко по-умно, ще видите за password-less логина, на практика всеки път трябва да спомена да имаш който се логват. Така, в момента, в който се логна, си стартирам този клиент. Този клиент не е издължително да се е конектнал веднага. Той може да се просто да си стои така. Тук като натисна Ctrl-C, забелязате ли какво става? Не излизам от клиента. Тук обаче имате и следващото нещо. Тап-тап. Два пъти тап и почва да ми казва тика. Какви неща можеш да правиш по принцип? Я да кажем Select. Сега, тъй като не съм избрал база данни, това нищо не ми помага. И след мъничко, като избера база данни, ще ви покажа за какво стана лав. Но имаме два типа команди в PostgreSQL клиента. Едните команди са за самия клиент, които ви дават възможност да направите административни неща, като например да листнете базите данни. Наклона L. И листва всички бази данни, които имате в момента. Наклона L
мисля, че беше за юзерите, не е така. Do е за юзерите, извинявайте. И това ви листва всички юзери, които имаме кредитнати на това Postgre. И така, от другите неща, сега, нека да се вържем към някоя база данни. Ако нещо сме забравили, имаме наклонена въпросителна, и ето е така, цък, цък, цък. Имате доста командички. Не се ползват всичките, но ако нещо забравите, очевидно ще забравяте, можете лесно да си го припомните. Да кажем, сега нека да видим какви бази данни имахме. Тук имаме една база данни смал. Сега към нея ще се вържа с наклона на C смал. Принципно можех да направя и просто е така смал да подам базата данни на командния ред. C смал да се вържа към съответната база. Сега в тази база обаче, тъй като може да има мултипъл схеми, ако дам само DT, което е покажи ми таблиците, това ще ми покаже таблицата в публик схемата. Имате search path, който се дефинира, който search path ви казва в коя схема първо искате да проверявате. Това е по същия начин като path-а в environment, path-а за shell. Съответно, в PostgreSQL search path-а ви първо е публик схемата. Обаче, съответно, нямаме тук нищо. Е това Z. Тук ви казва, ще листнем всички таблици, view-та и sequence от съответния пак от същия path, който имаме, т.е. от public. Обаче в public нямаме нищо. Съответно ми трябва да видя всички схеми, които имам. Сега, тук не съм си го записал това нещо, но това е DN. И тук имам една схема тази, тази и тази. Сега DN няма да го запомните, затова е въпросителна. Тук търсим схеме и къде излезе това? Не, тук е просто наклона няма. Има бе, извинете. DN, ето го. Сега забележете плюсчето от това отстрани, което е. S плюс. DN плюс. И DN само. Доста от командите имат съкратен вариант, който е само DN. А с DN плюс ви вади информация за за access privilege-ите и коментара по принцип, който е към съответната схема. Сега, тук аз ще кажа select и ще дам tap. Нищо не се получава, ще дам тук една кавичка, защото моите схеми, за съжаление, са само че ми трябва единична кавичка. И така. Select 2009. Добре, нека да направя една схема. Така. Принципно, create, stop и star. Като се опитвам да пиша, вижте, не бъркам ги нещата, обаче таба много решава проблема. И сега, съответно, select, аз съм тъп при малко, защо не стана. Защото ми трябва, примерно, първо, нека да видя какви таблици има в съответната схема. DT 2009. Забележете таба веднага как помага. 2008 ще кажем. Резолюция на таблица. Даже тъй като е единствената таблица в съответната схема, веднага ми я показа. Да ви покажа нещо друго. 2010. Ето тук имаме две таблици. Коя искам да си избера? Assignments. И така, DT ми показва таблица и аз мога да кажа DT плюс, при което тя ще ми каже колко е голяма. И следващото нещо вече е аз ползвам explain обикновено. Не ми трябва това. Таблицата, на мен ми трябва секунда. Въпросителна DT грешка D Nestables Sinus Operators Sinus Operators
Не така. Добре. Select звезда from, да кажем 2010 assignments. Обаче, тук не ми трябва звезда, а ми трябва ID примерно. Нещо правя грешно тук. Лимит едно, секунда. Фън. Принципно хваща и колонките. Не знам какво правя грешно, за да не го показва таба в момента. Но и хваща и колонките, може да се дописвате и колонките. Готиното е, че примерно тук после може да кажете и where фън. Или примерно, ако ви трябва другото нещо, забележете, че тук натискам на Where само таба и то автоматично ми допълва съответното поленце. Разбирате ли, което е в пъти по-яко от MySQL. MySQL направиха подобно нещо за Select Tables и за селекта само, обаче само за таблицата, т.е. за фрома ви, което за да работи обаче, MySQL трябва да отиде и първо да фетчне абсолютно всички таблици, които имате, което е много тегава операция в MySQL в някои случаи. Особено аз съм виждал проекти с по 2-3 хиляди таблици в базата данни и наистина тогава става тегава операция. По-зглед, това е много, много лека операция. По принцип е замислено от самото начало да го има. И ако не го ползваш, просто вече не знам ни защо ползваш тогава Command Line Tool. Рамката, която бях измислил. Тук data плюс table name, да, и така, няма да имаме възможност да прогледаме всичките командички, дето съм ги извадил, затова ще прескачам някои. Така, тук съм си изглавил command команди, които често ми се налага да ги ползвам, обаче тъй като работя наистина на повече сървъри, различни видове, и тя си ги запомням. Това на MySQL не е като отъда на Postgre и ги бъркам нещата. И затова съм си ги записал, извадил съм ги да знам. Особено ми трябва често да сме owner, съответно table на database на схема owner и преименуване на схема. Също един юзър да му сменя паролата. Грантването става connect към база данни, еди кой си, или грантване на привилегии към таблица за еди кой си юзър. Юзърите в Postgre не е, защото hostname пата е в hba.conf. Така че ви тук имате само юзърнейми, които добавяте, а можете да ги добавяте вместо към юзърнейм, към група. И пак грант за схемата, тук създаването на юзъра. Тук нарочно съм си ги направил двете едно под друго и това фалче е от гита. Едно под друго са, защото винаги трябва да ми се напомня, че юзъра първо трябва да бъде създаден и чак след това да бъде създадена базата данни, която база данни е създадена вече. Иначе ако създадете базата данни без това нещо, на практика го създавате базата данни с вашия юзър и ще имате някакви проблеми. Така, това нещо. В PostgreSQL имате няколко бази, които са интерно. Едната е пъга каталог, другата ви е пъга shadow и въобще е select звезда from pg. И малко така таблички имате, които са такива магически за PostgreSQL, интерно, които пазят информацията за вас. И оттам може да изкарате доста интересни неща. Така това вие за да си изкарате на паролата на съответния юзър хеширана. Сега, ако искате да видите show process list на MySQL беше това. Апс, какво стана тук? Да, активите. Просто query-то е за по-старо Postgre, където тук е PIDA само. И current query, какво е? Query start query само.
Добре, това трябва да си го апдейтна малко. Не съм апдейтвал точно това, кое е явно скоро. Това е да ви покажа какво се случва в момента в Postgre-то по всичките му child-ове. Съответно, като видите, ето питай тук е така. Пак по същия начин, като в MySQL, може да го килните с ето това query, тази интерна функция pgcancel-backend, която можем да видим с df pgcancel-backend. Не df, значи секунда. Има за функция symbols, не functions df, малко f. Ето е функцията. Дадена функция в PostgreSQL и то ви пише да, тая функция cancel server process, който в момента работи. Така. Това. Ето това createLang, преди това нещо, трябва да ви обясня създаването на базата данни в PostgreSQL как работи. Създаването е създаване на една дира. В MySQL, в PostgreSQL нещата са малко по-различни. Тук имате листвате таблиците, виждате имате едно template 0 и template 1. В PostgreSQL копирате една база данни, за да създадете друга. Имате тук template 0 и template 1, като по принцип template 1 се използва за създаване на база данни. Т.е. в template, каквото сложите, всяка нова, която създавате с този template, ще бъде създадена с всичко, което е вътре в template 1. Готиното е обаче, че може да кажете не и template 1, може да кажете която и да е друга база данни, която имате и тя да се направи копия, на практика да се направите копия при създаването на базата данни още. Което е много тарикатско, защото представете си, искате да си направите просто копия на сайта си, ами правите create database, template, коя си база, новото име на базата и сте готови. На практика толкова лесно е. И може да кажете user, новия ви user и тази база даже е овната от нов user, който преди малко сте създали. Тоест темплейтите са супер яко нещо. Във всяка една база данни може да се... Да? Може ли да копираме темплейт без информацията в темплейта? Не. Копираме винаги целият темплейт. Темплейта, затова се държите по принцип един темплейт, който е празен и има в него само public схемата. Някои даже и това изтриват от темплейта си, така че да е празна база данни без нито една схема. Принципно е препоръчително да имате поне публик схемата, защото има много database дъмпове, които са направени без да дъмпят информацията за креатване на схемата и съответно като няма схема, трябва да се избере някоя, в която да ви се креатват таблиците. И ако нямате схема, не можете да се креатните таблиците. И затова ви трябва поне публик и дефалтния path за тази база данни. Какво? Темплейта ползва ли се за бекъп? Имаш предвид да направим create table, create database, за да правим бекъп ли? Да, някои мои познати използват този начин. Но за бекъп и за двете, и за MySQL, и за PostgreSQL, аз лично ви препоръчвам да ползвате LVM snapshot. Така, да продължа нататък. В една база данни в PostgreSQL създавате вътре в нея програмни езици, които може да използвате. Тоест, за всяка една база данни, т.е. вие не инсталирате програмния език за целия сървър, а го инсталирате за всяка една база данни, в която база данни трябва да погледнете дали имате съответния програмен език, с който може да работите. PG-админ не ми го показва това тук, но по принцип може да ли lang така дълъг. И това ми показва, че в тази база данни аз съм си инсталирал PLPGSQL да мога да използвам. Но принципно тук мога да се инсталирам и още една брой други езици. Което е много готино, защото за всяка една база данни само за нея мога да го сложа и по този начин този език, който на практика може да представлява security риск за базата данни, да
е available само на базата данни на хората, ето им, знам, че могат да пишат и другите да не го правят това нещо. Принципно обаче този, който има административни права, като например да създава други схеми в тази база и други таблици, той може да... Не, други схеми му трябва, за да може да крейтне език за съответната база. Не, той сам може да си го сложи, клиента, който използва тази база. И съответно на самия сървър това нещо става по този начин, а иначе може да го направите и през SQL query-та, да си инсъртнете новия език. Но по принцип това става по този начин на самия сървър. Така, passwordless логин е на PostgreSQL. Той е много красив. Имате .pgpass файлче. В това файлче имате по един ред за, за всеки хост, към който искате да се вързвате. Като тук може да го направите ето така. Примерно за всички хостове просто не пиша нищо. След това казвам порт 5432 и след това казвам за всички бази данни. Искам да мога да се вързвам с юзер Postgres, който да се представям, Postgres, и за този юзер паролата ми да бъде ето това. Примерно. Което означава, че всеки път, когато аз кажа на PSQL utility-то тире главно Postgres и му кажа hostname и кой си, то ще знае, че за всички hostname-и, когато съм представил е този юзър, ще използва е тази парола. По този начин аз за различни хостове мога да, да казвам само с кой юзър и на кой хост искам да се логна и то от този файл да се селектне правилната парола и на кой, даже и правилния порт, на който искам да се вържа. А може ли на парола? Паролата е тук се клия текст. Не съм запознат дали е възможно да сложиш хеш. Не съм проверял никога. По принцип не и и на MySQL е clear text, и на много други софтуери е clear text. Защото не, идеята е, че ти трябва да я провайднеш в clear text от среща. Другия вариант е ти да си хеширал предварително и този хеш веднъж някой като го научи, той е същото като clear text парола. Така че пак се обезмисля. По тази причина предполагам не може да бъде криптирано тук. Добре. Тъй като нямаме повече време, някакви въпроси имате ли за Postgre? Ми, ай си ходим.